Владислав Симеонов води пред Бимбо. Любимец на публиката, къде е китката? Ще станете ли свидетели на поредно изпреварване? Какво е решението за този рън? Крайно интересен за феновете! Голямата грешка, дами и господа, на Бимбо му коства 8-2 за Владислав Симеонов. Знам, че вие любимето си имаме главен съдия, който ги определя тези работи. Имаме голяма грешка при навлизането във втория ляв завой, след това изправяне на дрифта. Пожелаваме успех на Бимбо. Време вие да го подкрепите!